Hello, здравейте! If you have sore throat and you don't know or don't have money or opportunity to buy any special medicine or syrup, you can make this potion mixing water and salt, half spoon water with half a cup of probably yes, half a cup of a cup or glass and half a tablespoon of water. And make gargars with this. And you can boil potato and use the water of the boiled potato to drink it. These two potions can help you. I really feel the effect now as I tried this. So this can help you heal your sore throat. Ако имате болки в гърлото, но нямате пари или възможност да си купите лекарство, или време да отидете на лекар, за да си получите рецепта. Може да си направите разтвор от солена вода, половин лъжичка, от супена лъжичка сол, с половин чаша за чай или такава чаша вода. Се смесва и се прави гъргара. И другото нещо, с което да допълните, е да си сварите един обелен картоф, нарязан на парченца, за да може бързо да уври. И да използвате водичката, която тук съм пресипила от варения картоф, за да си я пивате. Действително има ефект и може да се излекувате всякаква болка в гърлото много бързо. Само от две гъргари, които направих за сега, с солената вода и от това, че си пивах малко от разтвора на картофа, имам вече подобрение. И усещам гърлото си да се чувства по един много, много нормален начин. Мисля, че ми е ларингитен проблема, но какъвто и да е, в момента е овладян и се чувствам прекрасно. Пожелавам ви здраве! Това беше Асия. Обичам ви! I wish you have very, very healthy days. This is Asia. I love you!